Регламентът изисква в някои компании да бъде назначен служител по защита на данните. Той може да бъде както член на екипа, така и външен консултант. Трябва да бъде назначен такъв служител в няколко случая. Например, ако работодателят е голям работодател с над 250 служителя, ако в компанията се обработват големи обеми от данни или чувствителни данни, каквито може да са, например, финансови данни от кредитни карти. Задачата на служителят по защита на данните е да осигури и да поддържа всички нива на защита, които изисква регламента. Той ще трябва да осигури въвеждането на техническите и организационните мерки и ще води комуникацията с Комисия за защита на личните данни, която е българският орган, отговарящ за защита на данните. Това лице трябва да има много специфични квалификации, трябва да има и юридически, и технически знания и опит. Поради това може би е удачно да се наеме външен консултант с екип, който има специалисти в двете насоки.